Господине, как се казвате ви? Казвам се Джиматин Хюсеносали. Откъде сте? От Русе. От Русе. Лекуваме Бехтерев. Да. Така. Имахте проблеми с сърцето, с ляво предсърдие ли беше? Да, лявото. Така. Не, дясната страна беше. А, дясната. Дясното предградие. Дясното предградие. Имаше проблем. Какъв беше? Да, леко разширение, казаха, че съм имал. Така. И ходи на лекар после? Да, от мен оценица. Преди 4 дена някъде. Преди 4 дена? Да, и какво установиха лекарите? Сега съм на границата, значи подобрение. Има подобрение. Добре. Сега, за гръбначния стълб. Колко се навеждаш и преди, колко се навеждаш сега? Ами земя, ръце имах разлика към 40 см, сега е някъде 10 см. Значи, около 30 см. Почти стигам вече земята. Почти стигаш земята. Това говори, че гръбначния стълб има подобрение, нали така? Да. Ти го усещаш, между другото? Да, усещам го. Добре. Значи аз стойката точно не се усещам, но майка ми казва, че съм по-изправен. Майка ти те гледа отстрани, да. Превинен бях преди. Да. И щом се навеждаш повече, да, това значи, че гръбначния стълб е еластичен. Иначе Бехтерев сковава гръбначния стълб и няма навеждане. Няма, да. Да. Добре. Благодаря ти за сега.